по отношение на извършените престъпления. Считам, че подобно такава не би могло да се изведе нито от свидетелски показания, нито от доказателства по делото, писмени или гласни, или каквото и да е друго. Някъде да са трупали пари, да са отваряли спектри, нямам, да знаете? Нямам информация за повдигане на подобно обвинение. От вас научавам. Надявам се такова да не е факт.